това е официалния последен рекорд, който може да си запишете във вашите тетрадки и да чакаме да бъде подобрен. 5738, бейби. Има 3 минути. Може да направим някаква разлика, но записвайте. 5740. Ще правя най-дългия стрим в България. Те ми казаха, щом си решил да го правиш, знаеме, че ще го направиш. Трябва да ви коли по 1000 коня ли? Ето ги. Снимки, клипове, шофьори. Ето ви. Ей, G2A, ще правя рекорди за България. Така ли? Ето кодове за най-новата излязла игра, братле. Струваща 100 кусур лева. Раздай на хората. Тия хора, братле, не спират да вярват, брато, в мене. Както вие не спирате да вярвате в мене. И както аз имам доверие на вас, иначе нямаше да правя нищо от това, което правя. Този ден трябва да го направим с празник. Леле, под 5 минути. Ма верно, the gold, baby! На мафин гянг! Сте събатоните. Майко, ако направим, вижте ме как изглеждам, бе, брат. Оле, някой? Мечо! И да те целувам, секси по корема, да. Ей, чат, това е истинския сапорт, брат. Бате, ти им казваш, че няма таймер вече. И те продължават. Какво да ви кажа повече? Мечо, благодаря за уникалните 2 гифта, братле. Уинракс, благодаря за още един гифт на цъп. Цял ден свършва, братле, да. Това е официалния последен рекорд, който може да си запишете във вашите тетрадки и да чакаме да бъде подобрен. 5738, бейби. Има 3 минути. Може да направим някаква разлика, но записвайте. 5740. Па, си майката, бата. 31 дни, бе, е! Много надъхваща музика, искам да хора бия цигани. Не, бавам се. Брат, слабак няма да те бия, спокойно. Не, бе, тя тази песен да не почва никога, между живото. Моли да превърта, брате. Кой беше тук? 5740! Денис, благодаря за уникалните ма**н гангста. 2 съба. Абе, който да гифна 20 съба, нали знаете, че няма таймер? Хаджиев? Е, чат, 30! Не ги интересува, 15! Спрете да абюзвате, братле, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2... Твоята панамера, да. Голямо приключение, копале. Мило, с огромните 5. Токсер, за първ път съб, всеки изпрати по моето сърце, добре дошъл в семейството, бейби. Уинракс, благодарим за огромните 5. Тоше, благодарим за гифтия съб. Диема, Хаджиев, анонимни 20. Оу, какви песни се пускат, братле? Чат, извадете си гадните малки тетрадки и запишете 5778. Искате ли обновените статистики? 66 000 уникални, 5000 нови, 1 200 000 съобщения, 7829 уникални човека написали нещо в чата. 6 от тях първа баннати, общо пресметнатите хейтери, братле. Което е доста добър процент. Брат, това беше ултимейт преживяването. Това бяха ултимейт емоциите. На моменти да му изпуснем края по-рано. На моменти беше уникално голям. На... Ултимейт на ултимейт, братле. Едно ще ви кажа, наистина дал всичко от себе си. 31 дни просто ги скипнах в живота си, братле. Много бързо ми излетя времето. Мисля, че трябва да направим само едно стори, разбира се, за хората, които не са могли да са тук. Ден 31. Събовете 5778. Хората 1000. Чата пълен. Това беше последния ден от Събатона.
Не знам кога, какво, как и защо пак се виждаме. Но ще е много скоро и много тежко ще ги разбиеме, въртле. Full fucking gangster-и, всички, които виждате тук. Имаме премиума, брате, с гифтия съб. Kill me, благодарим за ресъба. 5780. Сега, що ме карате да стримам още тук през нощта? Не, стига. 5780. 0-0. Направо, бретле. Не, сериозно трябва. Чат. Последната ми глътка си я взимам за вас. И ще ви кажа нещо последно. Така както се погрижихте за мен, грижете се за всеки един, който си дава цялото време, бретле, с мечтата да бъде контент креатор, стример, ютубър, няма значение. Това, което го направихме тук, само показва на какво сме способни. Живи и здрави, гайс! Много ви обичам. Не знам колко време ще почивам. Не знам колко време няма да ми има. Надявам се всички искаме да е възможно най-малко. Но! Спокойно, бе. Спокойно, бе. Искам да сте спокойни, бе. Имате ми слушате глупостите поне за още 20 съба. Не се притесняйте. Опа. Я, българската ми песен. Много ми е хубава. Всеки път си я пускаме, бе. Тя не се чува, бе. А, така. Гайс! Честно ли ви казвам, не ми се спира вата. Агрелиан, а що ми излиза? Не забравяйте последните моите приятели, ей. Агрелиан, Мортиша. Вижте го. Бе, чат, тук сме, какво става събата на? Let's fucking go. Тук сме, хай! Аз не го следвам, между другото. Не знам защо. Агрелиан. Не знам защо, бърле. Наистина не знам защо. Аз и Мортиша не следвам, за да не ми се сърдиш, ето виж. Леле и тя гледа. Ужас. Изложихме се. Няма повече да си говоря с вас. Не. Сега да разбирам, че не се излагам само пред някакви непознати интернет хора, ами и пред приятелите ми, така ли? Тук да съм готов да се разрева, бърле, за някакви 15 годишни, дето ми гифтат събове. Майка ви шева. Аз на вас. Сам е в една срам. Майката си е бал. Ама не ми спира, бе! Не ми спира, бе, бай се в устата. Гледат ми се филми с вас, цъка ми се демонологист, бъртле, до 3 часа с вас. Не ми вика да си лягам, бе! Путко, не ми се спира, бе! Къде отиде? Няма, изгуби го. Майката си е бал. Леле. Уоу, екстелин! Екстелин, Ник! Благодарим с гифтите са, бе! Шайки, благодарим за гифтия, цъп. Ей, пак кам, не забравяйте да последите приятелите ми, ей. Тия хора, братле, Ачката цъкаше с нас на Събатона. Поли и Жорката бяха тука през ден, за да се забавляваме заедно. Не забравяйте, братле, тия хора са най-големите. И да те целувам, секси по корема, да. Чат, реших го. Знаете, обичам си приятелите, подкрепям ги, ще ги хоствам и уважавам всеки ден, но не и днес. Пак кам, последвайте, братле, Ачката, Поли, Полемейкъра, Поли, махни си числата от името, защото не разбираш и управи си името, благодаря. Ачка, махни си долната черта, по-така е, разбираш и, не мога да кажа последвайте Агрелиан долна и Мортиша 9103 или Полемейкъра 88. Ебанс. Много ги обичам, последвайте ги, но ще взема една идея от чата, а именно да зарадваме някой човек, който е буквално със един вюер, който е най-вероятно той самия себе си. Знаете, че обичам да го правя това нещо. Моите приятели ги виждате всеки ден, мога ги последвате всеки ден, мога да ги рекламирам всеки ден, мога да ги обичам всеки ден, мога да правя секс с тях, без на жалко женал, с тях всеки ден. Но тук прямо виждаме едно момче, което си цъка Dying Light 2, момчето си има камера. Има си едно вилърче, братле. Аз мисля, че след такъв голям събатон е редно да прехвърлиме енергията на някъде другаде, на някой, който ако се мотивира достатъчно, може да постигне нещата, които постигам аз, а даже и да ме надмине, братле. Кой знае. Много ви обичам. Много благодаря за всичко, което направихме, чат. Всички искам да влезете на рейда. Всички искам да сте живи и здрави. Всички искам да продължавате да бутате така, както бутате мен. Искам да ви кажа, че няма по-голямо комьюнити от вас. Това е. Постигнах абсолют пика и ще направя всичко възможно да го задържа. Така че, не знам кога ще се видим пак, но видите ли ме отново,
Нещата стават много големи. Guys, I enjoyed my fucking stay. I enjoyed my fucking gangsta Subaton, baby. Рекорда е 5-7, 8-5. Запомнете го добре. Защото следващия, който ще го подобри, ще съм аз.